казах, че камъка пресета. Бело, видяхме те, видяхме те. Белов, разкрит си, тия търкацоци и баек знае. Еми на 3 бара не става, братче. То там и майката на 3 бара. Нали. Няма. Всичко се редактира предварително. Компромати няма да има. Това е реклама на събитието. Обръщане, поляране. Ти с обръщането викам да не го пускам, че ние няма това. Пускайте го, пускайте. Задължително. Траява, че точно това искат. Хард, екстрим. Те не идват за софт разходката.